Трябва да си газвам сега през водата. Не далеч ме да стега. Давай, давай, давай! Давай, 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 можешь. Можешь, можешь. Давай, давай, можешь, как ты можешь. Давай, ты можешь. Хайде пак. Що бое са. И ние на къде сме? Направо ли? Да, там е среща. Бързане това е животински инстинкт. Трябва си батуши да носим.